Чакай, бе, кой? British Rush, не можеш ли да пробирате тия British Rush? Не, абсурд да отида там. Турция, Иран и готово. Айде! Две държави. Две държави нищо не усети. Знаеш каква е инфраструктурата там? Не отивам там. Каква е инфраструктурата? Зле е. Е, и какво ти интересува? Означава, че ще изгубиш супер много оборудване и може да спечелиш войната там. Да. Защото Индия има... Чакай да видя колко manpower. Само на волонтир имат 103 000, а те там са много милиони. Прете пак. Една провинция е 12 милиона, друга провинция е 33 милиона. Още една 38 милиона, не отивам там. С Англия трябва да се оправим и това ще е. Да. Гърция ще е бим ли? Формационе! Ти се победиш? Да, аз ще се оправя с нея, няма проблем. Добре. Все пак не съм Мусолини. Добре. Дивизии. Имам свясни дивизии. Аз ще правя от Дънкърк. Дънкърк. Не съм. Ще им хвърлиш кирката. Пронто! Два десанта ще направя. И аз пращам малко. Атенто! Едно десант, че да направим на англичаните. Какво толкова ще съсипем еквипмента там? Аз ще се оправим, бе, нали трябва? Абе сега. Ти помогна в Африка, аз ще помогна. Венецуела, какво? Венецуела нещо направи. Ча, не... Какво си направила Венецуела? Обяви война на... Белгия? Явно. Много не хисторично. О, те обявиха война заради ония остров е там. Кой? До тях. О, не може ли? Добави ги във фракцията, добави ги във фракцията. Веднага. Е, това е. Ще изпратя малко дивизии към тях. Пати, що ви харесваш толкова? Защото имат гориво. Да бе! Имат горило! Имат горило! Имат горило! Отивам там, отивам там. Трябва да им помогна. Няма, просто. Това горило. Ордени! Ще ни решат всички ти проблеми. Майко. Имат ли летище? Имат ли летище, добре. Връщам. Опа, нещо. Десант. Десант чуха. Франция, Франция. Как пак? Абе, в мене ли пак? Да. Къде е този? Ти си им най-близо. Къде е този? Аз ще ви ебава те. Стой. Пращам им самолети. Пращам им много самолети. И аз пратим много самолети. Аз даже на тях ще им пратя неща. Да си имат. Чакай. Конвой, те нямат конвой. Искам да прати. След точно 30 дена искам цялата флота в английски. Десант в Британия. Западна Франция. Да, знам. А там се нарича Британия, нали? Да. Да, Британия. Къде е, що? Кога искаш корабите? Ще 30 дни. Виж, Митко, Африка. Ето тогава съм го сътворил с двете си ръце. Аз... Първо, поне с Африка може да се спориш. Аз пратих Ромел в Африка. Заедно изядохме Югославия, България стана по-голяма. Хът гледам си дал неща и на Унгария. Да. Те поискаха и аз казвам. Майко, каква флота виждам аз? Къде бе? Някой си праща цялата флота. 140 евро. Не, пуснаха да пуша. Може би аз. Пуша. Много добре. Пато ще му направи 50 дивизии праща фан. След 50 дена. Аз оправям с гумата между другото. Как се оправя с гумата? Струя да ми дава гума. А, и аз. Няма как. Мисля на всеки да съм турна гума да се струи. Няма как. Толкова много ми трябва, че...
Вие какво сте? Франция, Германия, България? И Италия. Италия. Вива Италия. Команди! Дивизията ми пристига в Венецуела. Сега ще ги избутаме. Пращайте цялата флота в английския канцлер. Трамп. Цялата флота иска в... Нямаше обаче. Точно така. Аз пратя 20 кораба. Аз нямам бензин. Аз пратих около 130 с 14 дигнати. Ще ги пусна на... Не е по-интежно си пърна. Не, Англия е много опи. Вижте колко мои дивизии пушкат три техни, виждате ли? Operation CY, нали знаете? Ау! Действай. Пронто! Флота ми е там. Неща. Направи това, което Хитлер не успял. Точно така, операция CY е в действие, момчета. Аз не знам как така имате гориво за цел. Айде. Влезна. Виде, час. Значи пускам на най... всичко ли нещо? Всичко ли нещо? Човек, карай към Лондон, карай към Лондон, там си. Да, карам към Лондон. Пускай танковете към Лондон. Хвани портове, да мога да дойда и аз. Абе, давай, идват още, спокойно. Давай. Пращам се самолетите при тебе. И аз ли съм изпратил самолети? Closer support съм изпратил. Айде, преди. Пица, лазаня, спагети, макарони. Дай. Сам ти ще гледаш. Аре, още порто, айде! Аз нищо няма да успеят в десанта. И моите дивизии идват от другата страна. А не, ще успеят за десанта. Как няма да успеят, те вече стовариха армията. Отиде. Аз поварих армията. До тегавото с Англия да стигнеш до острова. Да. Все това е лесно. И моите дивизии идват. Значи, отприхме се, взехме всички. Айде. Какво ме отпадна? Пръщо. Къде? Операция CY не успешно направена. Атенто! 18 март, аз то днес ще обясня, това ще е денят на обвинена Европа. Ще правим епис. Да. Това разрушители, не разрушителя, кръстосвача им гръмнахме. Сумата ти е здравери. Един бъд. Това беше. Те нямат портове вече. Няма къде да паркират. Хората ти остават коли един самолетен носач. Самолети. Те няма къде да се паркират хората, те остават в канала и ги взривяваме. Много добър да съм.